Здравейте всички! Това не е Майнкрафт, нали? Това е Call of Duty. Уоу! Няма да снимам само на Майнкрафт. Вие какво мислите? Ще имам с други хора, ще имам отбор, други такива неща. Това беше близо. Така, да започваме секшанът. Това си помните, о боже, това издържа твърде много време, искам да играя. Намерил съм си графиката, тъй като ще ме изгонва. Особено като използвам Powers. Ето много добре. И за това съм си намалил графиката. Той за карта ми е намали, не аз. Като че ли Бог някой... Аз бих си увеличил графиката, да ви кажа. Това е гадната кавашка. Или там, което е. Фамас. Не знам. Много. Ха-ха! Имам супер яко скривалище. Никой няма ме бие. Докато тази причка е тук. Да. Умирай. О боже, о боже, о боже, о боже, о боже. Пуснал съм се писпо само в употреба, тъй като съм ужасно про на Call of Duty. Изобщо играта Call of Duty. Съм ужасно про. Умирай, умирай. Ще къде? Умирай, умирай и аз умрях. Това е странно. И ме върнаха така назад. Съжалявам за този шум. Имам някои неща. Така. Извинявайте, че умрях малко, но това беше малко странно. Трябва да скъпна. Много скучно. Извинявайте, че имам. Но гладнях изведнъж. Не съм нова една, аз беше шкимбето ми, не знам каквото. Куре имам, не кажем. Ето ви малко кралата. Защо? Досаден ми е този звук. Това му от целта да ти е досаден. Но ще се слепи по много забавен начин. Бих трима за слепен. Аз съм голямо про. Но става. Ето и малко от това. Това се ползва. Една, две. Тъй като ще се нужни. Ако фия, всичките ще бъгна мисълта. Това е доста забавно. Бе, мога фаля още една. Стои ли сподам грамото мета? Оу. Това графика пак има лако боже. Ха-ха-ха! Да търят. Умря веднага. Ти не уби, затова аз те убивам. Лично е. А теб те мразя. Става по-добре, отколкото очаквах. Скоби. Много прекрасно ядене. Обичам да се тъпча. Към свиня.
Той с корема ме обича. Ай, горещ въздух. Мога да не въздух. Това звучи ужасно. Жена. Но предпочитам да снимам сам за сега. Не, ако вие можете да дойдете от моего снимам. Не, оп. Само да проверя. Лаги. По-добре. Да, бе, но също така имаше претереждане на нашите хубави на патрони. Най-го попълнах. Не. С лицето. Още не. Вкусна полшанка. За лечебно на глад. Това е прекрасно. Знаете, че коментирам много повече се легава, ама не съм най-добрият коментатор, не съм знака. Да, никой не може да е будил чузната. Но най-хубаво да си скаря с Майнкрафт. И казвам, че искате. Вижте от замунда колко човека са свалили. За 10 абоната няма да купуваме гъли. Само да кажа. Не, си заслужава. Не беше се запазих една. Айде бе, момче. Да искаш да. Ето фаля едно такова. Момче. Момче. О, имам търпе. Ето толкова бе да търсим. Тъй като в момента сме близко разстояние, то мерник повече ме пада. Апа. Умирай, момче. Не, идват подкреплението! Може, този клип всъщност че ще е дълг. Лучше от 15 минути. О боже. Айде го натискам с пауза. И тази част. И ще свърши епизода всъщност. Чао всички. Сори, че беше кратък епизода.